अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। इस वक्त मैं आपको सहाबा Hazrat Masih Maud ﷺ. Сега пак аз ще ви разказвам от последователите на обещания Месия на Хазрат Масия Мауд ﷺ, които са станали случки, когато те са приели бед. Техните случки как са приели? Първата случка е Хазрат Мухаммад Шах Сахиб е казале, че аз първите предишните случки, както той е писале предишните случки, той е продължавале напред и е писале, че от гарата на Лудиана до срещата на Хазрат Масия Мауд ﷺ и как е правиле бед, как е станале Ахмади, той казва, че Сайед, той е бил Сайед от кастите и той казале, че Сайед не трябва да правят бед на никой друг. И затова, въпреки че аз знаех, че Хазрат Масия Мауд ﷺ е много набожен и много велик човек, но затова не съм нуждаел, че да правам бед, но когато съм бил аз в събранието на Хазрат Масия Мауд ﷺ, тогава аз с цялото внимание съм слушал и където са против Хазрат Масия Мауд ﷺ, кой събрание е било, аз не исках да седа там и съм станал от този събрание. Един път съм слушал от някой човек, който говорили нещо, че пир и муршид, значи да има светици, това е като една обида. И после съм мислила, че има и някои други набожни хора, въпреки че те са били Сайед, но те са правили бед на не Сайед хора и така съм притеснявал, но не съм попитал от никой, че аз нямах знание за това, но една селта е било пред мен и аз съм говорил с някои добри хора, с някои хора съм попитал някои молитви и съм почнал да правя молитви. И целта това е било, че някой духовен водач да има, аз също, който да бъде Сайед, като мен, от моя фамилия или от моя каст. И така съм отишъл някога в
в гробища, в някои набожни хора, гробовете на някои набожни хора в джунглите, в планините. С различни места съм отишъл и съм молил. До 40 дни съм молил, но нищо не е станало. Един ден аз съм отъкчавал и съм спал и в сън съм гледал един много набожен човек. И той е казал, че синко, който ти ще намериш духовен водач, той ще бъде най-велик духовен водач. Духовен водач на духовни водачите. И той накрая е бил, аз накрая съм бил спокоен и пак съм гледал един сън, че едно много обширно място има, който са пречистили, като е все едно някой голямо събрание и има сцена е правено, като все едно някой цар ще идва. И някой човек ми казва, че тук ще събират пророците. И Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям днес на своя любимия син ще идва и ще даде на него короната. И аз от радост скачам и тичал съм към близо до цената и след малко гледам, че това празното място е пълно с много набожни хора и техните лице блестят от светлина и всички гледат към небето. Аз също съм гледал, че като люлки приличат като самолет в някой има мъж и жена, някой самотен мъж, някъде само самотна жена слизат от небе с тези люлки, които приличат като самолети. Аз също разбирам, че еди кой пророк е, той е еди кой пророк е, той е, например, Ева и Дева Мария и Агар и Хазрат Фатма, всички са дошли и всичките пророци и съпругите на пророците са дошли и седнали са на своите столове и са чакали се едно като гледка е било като в Кадиян. Са чакали на втория халиф да почне събрание и така някога дигат лицето към небето. След няколко време едно прекрасна люлка е слезнало, който е била най-красива от всичките люлки. В това е бил нашия скъп пророк Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и Хазрат Мирза Гулам Ахмад, обещания Месия, са слезнали от небето. Два столи са били близо и те са седнали. Това първо Хазрат Мухаммад саллалам ми е поздравил, после Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ми е поздравил. И първия речта е била на Хазрат Мухаммад саллалам и казале, че аз на моя син пред всичките пророци искам за който вие сте разбрали от Аллах Таала и сте предсказали, аз представям моя любим син. И тогава аз съм разбрал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам същия Мирза Сахиб е бил от Лудиана, както съм срещнал на гара. И втория ден, когато той е казал, че истинското ниво, истинското държе позиция, какво е на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, тогава той е казал хиляди блага и беркети да бъдат върху Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на обещания Месия. Хазрат Мухаммад Али Сахиб, баща се казва Гаме Сахиб, той е писал, че аз 1903 или 4 година, където имаше аз тогава е било много топло, аз тогава съм правил бейт и после втори път пак съм правил. Първо баща ми е правил бейт, баща ми е гледал в сън, че той е една мрежа, правиле се едно като едно
като капан за птиците, той е правиле за 3 птици да влизат в това. Той е казале, че този сън и така някой е тълкувале, че твоето 3 синове ще бъдат Ахмеди и така ние 3 братия сме приели беят. Хазрат Шер Али Сахеб е казале, че 1906 година е приеле беят. Това е Молви Шер Али Сахеб, другия Молви Шер Али Сахеб. И той е казале, че Молви Мухаммад Али Сахеб съм учил от него Коран Карим. Той е говориле за Молви Мухаммад Али Сахеб е проповядвале на него на мен и така съм правил истихара за 40 дни. Я Хабиро Ахбарни съм повторил на имената на Аллах и съм ми казал в Аллах Тала ми е дале знак, че той е истинския Месия. И той казале различни хора са били които са претендирали, че те са духовни водачи. То втория ден съм сънувал, че който е казале за себе си обещание Месия. И после третия ден са ми казали, че от Кадиян този човек е истинския обещание Месия и съм правил бед. И така втория халиф време също, когато имаше един раздор, тогава от Аллах Тала имаше знак и така съм правил бед. Хазрат Шейх Мухаммад Аяз Сахеб Мога е казале, че 1903 година съм правил бед ръцето на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам. Шейх Сахеб е казале, че аз съм сънувал, че аз съм легнал на двора на моя дом и едно образ като луна са показали и са ми казали, че това е Кадияни Ахмеди. И аз казвам в съня, че това не е добре. И Молви Мухаммад Дост Мухаммад Сахеб аз съм попитал сън и той казале, че освен сън каквото е си мислил, това е дяволски мислени и друг сън е истинския и аз съм правил бед. Хазрат Молви Кадър Сахеб е казале, че 1906 година аз съм мечтал да отивам в Кадиян. Нашия семейство, моя вуйчу Мухаммад Исмаил Сахеб и неговия син, моя братовчет Абдулла Сахеб, те са били преди Ахмеди и от тях е напреднала моя война. И чрез нея баща, вуйчо ми и нашия брат са дошли в Кадиян. И аз съм учил от вуйчо Коран Карим. Той бил учител на Корана. И той също е казале на мен, че аз ти обичам като Абдулла, като моя син. Ти си племенник, но ти си като моя син. Идвай и слушай моите думи, че хора казват лошо за Мирза Сахеб, за обещания Месия. Но виж, неговия джамаат напредва и има успех. Например, кажи, че в нивото колко слагаш Тора, толкова добър е реколта. Те колкото лошо говорят, обиждат, толкова на обещание Месия джамаат расте. И слава на Аллах, че такива лоши хора съм живел съм, но аз съм вярвал на обещание Месия. Вуйчо и война, аз съм обичал и те са обичали и са казали, че с теб ще отиваме Кадиян. Аз мечтаех и аз съм казал един ден, че една посока аз ще давам билет, друга посока вие. И така, но Вуйчо е казале, че ще отиваме. Той е казале всеки петък. Вуйчо ми е дале една стотинка като джобни пари по това време. Тогава е било много пари това. И той е казале, че аз съм събрал 4 стотинки. Това е било Ана. И той казале, че аз не помня, че колко ани аз съм събрал, че 4 стотинки е един Ана. И така аз съм събрал пари.
И другото, всичките разходи Вуйчо е харчиле. Значи Вуйчо ми е училе, че нещо трябва да жертва ти от себе си, събирай пари. И аз колкото съм събрал, другото Вуйчо е харчиле за мен. 1907 година. Това е много малко пари, но другото е Вуйчо е харчиле. Той казале, че така също на Мохамед Абдулла Сахеб, другата моя братовчетка, която на нея съм оставил в Кадиян, тук аз съм станал истински мусулман и съм влезнал в джамате Ахмедия, слава на Аллах. Абдул Саттар Сахеб, баща се казва Абдулла. Той казале, че аз от баща ми съм попитал, че аз не разбирам смъртта на Исус Христос. Че той още не е бил Ахмеди, баща му е бил Ахмеди. Той казале, че аз не разбирам, че аз разбирам, че Исус Христос е жив, аз не разбирам, че как е починал, обясни ми. И баща ми е преди на бед 8-9 месеца, той казале, че аз съм сънувал, че на река Рави аз съм бил и две гробища гледам. Едно гроб е бил, не гробища, а като палатки. Една е било на Хазрат Мухаммад салам, една палатка е била на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че за обещания Месия, че той е много добър, много велик, много набожен. И когато съм гледал, че Хазрат Мухаммад салам свидетелствува за обещания Месия за Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, ние не мислихме, не съм мислил върху смъртта на Исус Христос или живота на Исус Христос, въобще няма нужда, защото за мен е било достатъчно думите на пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и затова съм правил бед. И аз съм правил бед. Хазрат Чодри Назамудин Сахеб, баща се казва Наби Бакш Сахеб, той е писале, че третото случка на времето на чума, болест, когато е било, един ходжа и няколко жени са на много студено време е било, чума, болест е било и няколко от Шикар Мация, 5-6 жени, че въпреки че е било много студено и дъжд, и от страха с един ходжа са идвали, че да правят бед, защото бед е било само спасение. Те са идвали при обещание Месия, при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, са били мокри. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е гледале, че как са дошли толкова трудно време и много е бил любезен и дале на тех, че сменете мокри дрехи и дале на тех сухи дрехи и за да даде малко топлина, той е палиле печка и малко когато са поправили и са казали, че ние сме дошли за бед, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е приеле мобата и е приеле бед. Молви Сахеб, съпруга на Молви Сахеб, значи на ходжа, и казала е, че аз ти поздравявам от поздрав от обещание от пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, защото в хадиса има че хадиса има, че моя поздрав казвате на обещание Месия. Тя е казала тогава Хазрат Масия Мауд алейхиссалам много радвале и казале, че това е поздрав от пророка Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, никой не ми е дале. И хора идват, правят бед и отиват. И след това хора са казали, че дайте нещо за беркет на нас от себе си. И Чодри Хаджи Аяз Сахеб, който е бил мисионер Мубалъг също, той е писале за своя баща. Хазрат Чодри Карамдин Сахеб, рази Аллах таала анху, когато са казали на него, значи баща е продължавале, и че сина е казале, че баща ми е казале, че когато Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ние сме разбрали, че Джехелем град ще идва, тогава нашата майка Хусейн биби е сънувала, че този човек,
който ще дойде в Джехлем и хора са против него. Той е истинския човек, истинския обещание Месия е. Тогава майка ми е казала сутринта, че ако ти от този свят мъж да гледаш и да отиваш и да срещнеш тогава, когато Хазрат Масия Мауд алейхиссалам пристигнале в Джехлем, тогава толкова голяма тълпа е било в Хария и Джехлем, че нямаше възможност, че аз да гледам на обещание Месия, защото имаше дело. Това е баща му разказва на сина, че било е дата за дело. Тогава твоя майка е подготвила пресна палачинка за мен и аз съм ял и съм тръгнал на Джехлем. И съм бил пред съда, защото много трудно съм пристигнал, защото хора са събрали толкова много, искаха да гледат на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Пред къщата на Дипти Сахеб много голями ходжи, които са голями бради, казват, че панджаби език, хората, той е дошъл велик обещание Месия, свят и свещен обещание Месия е дошъл от Аллах. Вярвайте на него. Това са казали ходжи. И нашите близки са отишли първо Джехлем, защото трябваше да подготвят за храна. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам влезнали пред съда и много хора са, един голям шум е било и хора са казали, че той е печели делото, обещание Месия е печели делото. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е отишеле. И аз съм очудвал, че как да отивам при Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, как да гледа и как да правам бед. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е отишеле към гарата. И аз тичал съм към гарата. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам седнали в влака. И къде и да гледаш, много голяма тълпа е било от хората. Всекъде хора, и кога полиция са искали да я гонят хора, тогава аз съм гледал един човек, полицай, който работят в гара, и той е бил стар човек, и той е бил известен като борец. То аз съм на него казал, че полиция да не ми изгони, аз искам близо да отивам до обещания Месия, искам да правам бед. Тогава този човек ми е дале едно знаме за влака, както спират. Едното е при него ръце, едното е при него моя ръка. Все едно аз съм работил в гара и аз съм хвърлил знамето, и в който купе е бил Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Тичал към това купе. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам извадили часовник и казали 10 минути още са, и който иска да прави бед да идва още. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам не е свършила изречението, аз съм тичал. Един молви сахеб ходжа е казали, че който иска да прави бед, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е излезнали от купето и аз съм тичал към него и той е попитали, искаш да правиш бед? И аз съм казал да. Значи Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е хванали моя ръка и калма шахадат сме рецитирали и някои неща, че няма да сравнявам с Аллах други богове и няма да лъжа. И така един ходжа е казали, че бед да правите, и тези хора, които са били на гарата, те всички са тичали към него. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че слагайте на всички върху него своите ръце, защото Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е хванали моя ръка. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали всички хора да слагат върху ръката на неговия ръка. Това са били 4-5 души, които са слагали върху мен ръце, но отзад е била голяма тълпа. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали в рамената слагате ръце и други един на друг да слагате. И така моя ръка е било на ръката на обещания Месия. И аз не знам колко много дълга опашка е било зад мен. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е хванали моя ръка много силен начин. Неговия челма е било като сняг чиста.
И много красива чалма е било. И когато и лицето е било много прекрасно, когато свършиле беят, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казале 1 минута има, сега хора да разделят от влака. Той казале, че не помня точно същите думи, но почти разумето това е било. И хора са вече дръпнали от влака, но аз съм хванал врата. И така бавно влак е тръгнале. И аз с мечта съм гледал към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам станале и ми е слагале своето ръце на моето гръб и галиле и казале, че няма да тъгуваш. Аз съм върнал толкова много хора са били, че се едно е било съдния ден. Всичко беше върху дървета са били хората седнали, че някакъв начин да гледат Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Всичко е било пълно земя с хора и тогава баща ми е биле 52 години. Хазрат Мола Дад Сахеб е казале, когато аз съм бил 11 години, аз съм гледал сън, че една много тълпа е от хората и един човек също върви към пред тях. Всички има оръжие. И най-първия е като водач и той казвале хафта зами. И зад него всички хора говорят, това са пресийски изречения и така те всички върват напред. Са влезнали в една много голяма заграда и 7 небесата и 7 земите слушат гласа, че аз съм създал 7 земи и 7 небесата и това е нова земя и новото небе, това е предсказание. И така той е гледале в съня, че 1906 година следващия той продължава и казва, че моя голямия брат Абдул Хаким е бил много болен и температура е било много силна. Един лечител лекуваше, който е бил против на Джамат Ахмадия и неговия голямия брат Шамсуддин е бил Ахмади. Той е гаум село Мода Дода бил от този село. Този лечител на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е говорил обидни думи и аз не съм бил. Брат ми е бил болен и той е казал на лечителя, че няма да говориш. Когато съм върнал от вкъщи, тогава ходжа е отишъл и брат ми е казал, че аз няма да лекувам от този лечител, защото той е обиждал на обещания Месия. И тогава този ходжа още по пътя е починале от чума и така аз съм взел брат ми с мен и няколко души са лекували. Накрая те са отказали и са казали, той не може да живее. Сега няма да разваляте пари и дигнали сме ръце. Тогава много е било болестта чума е разпространено. Този ходжа лечител също е починале, който говорили за срещу брат ми. И брат ми също е повече, всеки ден разболял повече. И в Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия, тогава от една година, след една година аз съм писала писмото на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е отговорил, че няма да притесняваш, Аллах Таала възкръсва мъртвите. Аз ще моля и ти също да молиш. Иншаллах Таала той ще оздраве. И след това писмо аз съм гледал, че брат ми е напълно добре и няма никаква температура. Аз съм казал, че седни и той е седнале и тогава брат ми е казал, че гърдите ми гориха от температура. Аз съм казал, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писал, че ние ще молиме, Аллах Таала ще ти даде здраве. И тогава брат ми е казал, че да, в панджаби език е казал, сега няма да умирам. И така той е правил беят и той е бил пълно здрав. И преди това той не е бил Ахмади,
но не можеше да слуша думите на срещу обещания Месия. Хазрат Суфи Наби Бакш Сахеб е казал, че когато Хазрат Масих Мауд алейхи салам е дошъл в джамията и аз когато съм гледал лицето на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, съм гледал, че как веднага в цялото тяло като ток е влезнало. И аз съм 1882 година съм сънувал и същите дрехи Хазрат Масих Мауд алейхи салам е слагал, който аз съм гледал толкова години преди. Хазрат Молви Фейз Сахеб, баща се казва Бадрудин Сахеб, че да влизам в джамате Ахмадия, Аллах Таала ми е дал сън и знак чрез истихара. Когато първи път в Батала от Пир Сахеб съм свещеник, който е бил, от него съм взел разрешение да срещам с обещания Месия и съм попитал, че това е качество на пророците. И пророци само получават видение. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че в Коран е писало, че видение получила е пчела също. И видението получават и други набожни хора. И той казал, аз не съм дошъл да спорвам с вас. Аз ако сънуваме сън, аз не искам да спорвам, аз тогава ще вярвам, когато да сънувам или видение да получа, или Хазрат Мухаммад салам да гледам в съня си. И затова съм дошъл, че ти да правиш това. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, ти да правиш истихара, и той казал каква истихара. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, както Хазрат Мухаммад салам ни е учил, и попитай от моя истинността от Аллах Таала. И той попитал как. И аз съм попитал, че баща ми е казал, че как. И той е казал, че чрез истихара. И тези две неща аз съм вярвал и съм, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че чрез истихара ще разбереш. Тези две неща са, които аз съм разбрал, че той не е измамник. След 4 месеца аз съм правил истихара. 4 месеца аз съм правил истихара и след 4 месеца, както Хазрат Мухаммад салам ни е училе. И след това аз съм гледал сън, че съм влезнал в джамията. И джамията е като джамия Мубарек. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е влезнал в двора на джамия и лицето на него блестише много приятна светлина. И аз съм казал, че аз вярвам, че ти си истинския. Не, аз искам да попитам за теб, че как ти казваш, че ти си обещания Месия, и слушам, че толкова високо обещания Месия е казали в панджаби език, толкова високо, че в сърцето влезнало този глас, че който трябваше да идва, той е дошъл. Това е обещания Месия. И в съня това, в истихара, аз много съм молил с цялата душа, с цялото сърце. И съм казал, че Аллах, ако няма да разбера чист начин, и ако съдния ден ти ще ми попиташ, тогава ще казвам, че в света, когато съм живел, аз съм молил от сърце, защо ти не си ми дал знак. И след това съм пописал писма на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Отговорите често са били, че намаз трябва да прави с внимание. И често Хазрат Масих Мауд алейхи салам това ми е съветвал, че да обръщам внимание в намази. И тези, които въпроси са били от враговете, и това са били от Молви Абдул Карим Сахеб, писмото от Молви Абдул Карим Сахеб. И аз съм казал, че първо съм правил бейт на Сял Сахеб Чиштия. И след това моя духовен водач е бил неговия последовател Хайдар Али Сахеб, покойник. И като Тарикия Кадър, моя... Сега има ли нужда да правам бейт
В писмо съм писал. И той казал, това е друго бед, това е задължителния бед, който сега ще правиш. И затова аз съм правил от ръцето на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам бед. Това са няколко случки, които аз съм ви разказал от последователите на обещания Месия. Няколко починали аз ще говоря. От тях един е господин Фазлур Рахман Хан Сахиб, който бил амир зила Равалпинди, Пакистан. 29 октомври 2012 са стреляли, той е починале. Този е, който е дошъл в събрание и на него съм казал, че малко време да спираш при мен. Той е бил болен, но слава на Аллах, той е бил той е болен е бил, но много добър начин е служиле. Той неговия баща се казва Фазлур Рахман Сахиб. Той е правил бед на втория халиф време. Основното образование от Парачнар е получиле после средно образование също там 1948 година той е висше образование и после училе в Лахор. И 1953 и 1954 година той е още повече висше образование завършиле. Много голями позиции и постове е биле в колеж на инженерите. Той е завършиле и така той е казале, че един път с гайр Ахмеди студенти, които не са били Ахмеди, той е той е казале, че митинг ще правиме с втория халиф, но втория халиф е казале, че аз съм много заед. И тогава халифатул Масих Сани е казале, добре, аз ще дойда. И е казале, организира и тогава амир Джамат Лахор, главен председател, после разбрале, той всичко е организирале. Че и той после председател после разбрале, че втория халиф ще идва. Ще дойде. И така той от това време той служиле на джамаат в Хайдрабад. Той е работиле третия халиф време. Той в Худамул Ахмедия Каид е биле. Това е един пост в джамаата. И Кази зила Хайдрабад също той биле кази като съдия в джамаата и той е биле съдър, значи главен. И 1989 година четвъртия халиф на него е правиле главен председател на град Равалпинди. С хилафът и с система на джамата много обичи и уважение е било. Винаги в къща той темите са били на случките на последователи и на темата на джамаат на ислама е било. Винаги е казале на деца, че винаги да служате на джамата, система на джамата изпълнявате и да обичате на хилафът. И неговия баща, деца са казали, че преди да излезне от къща, всички той е учеле, че трябва да молят. Няколко дни е биле в болница и така, и също когато от безсъзнание е излезнало тогава пак е казали на деца, че дигнете ръце и молете. Винаги е така и учили на децата, че всеко едно нещо да работите, първо дуа да правите. Оставиле за себе си съпруга и 2 дъщери и 4 синове. Всичките синове са в чужбина и дъщерите също са в чужбина. Голямата сестра е починала, нейните деца той е гледале и от децата на сестра е била разболяла и той е много грижиле и той е правиле техните сватби и Сангър, когато
на племеница съпруг са убили в Сангар и пак е правили на втора сватба на своя племеничка и втория съпруг са убили. Значи два пъти тя е станала вдовица и нейните два пъти нейните съпруги са били мъченици. За него Мубарак Ахмед Сахиб, заместник председател, е писал, че всеки един член може малък или голям, мъж или жена, всеки лично познаваше и лично разбираше, че той много обича на хора. Аллах Таала без брой качества му е дале. Заради тези качества и добър характер е било, че докато той е бил главен председател, Аллах Таала е дале от 1989 година. Всека организация Аллах Таала е дале успехи, напреднале всека организация. И в Равалпинди много добър джамаат е бил в Пакистан. Обикновено той е почти 50 години е служиле от втория халиф време до петия халиф време. Те в различни комисии той е бил член. Неговото време, неговия мандат за Равалпинди, когато той е, въпреки че е бил възрастен и е болен, но пак е седнал няколко часове редовно и е челе цялата устав с дума по дума. И така, когато 100 годишни на хилафът е било, тогава Равалпинди е правил една много прекрасно списание и той също лично е интересувал и тези теми, които са писатели, са били мъже и жени. Лично той е обаждал на тях и дале на тех теми и подготвили с тях теми. Както съм казал, че 1989 година четвъртия халиф на него е избрал за главен председател. Така 4 години той е бил заместник главен председател. И въпреки, че Садър Джамаат се термине, въпреки, че сменили са председател, тогава това аз знаех, тогава аз съм бил Назре Ала на Хазрат. Той е работил също с четвъртия халиф, когато Хазрат четвъртия халиф, когато е бил главен председател на Худамул Ахмадия. Той не е бил при мене толкова много, но четвъртия халиф е попитал от мен, значи от Хазур, и аз съм негово име съм избрал и съм изпратил на Хазур, който четвъртия халиф Хазрат Халифатул Масих Рабе веднага е приел и казал, да, аз познавам на него, той е много добър човек и е много добър характер на Божен и много добър начин гледа отговорността и да, наистина той е грижил за своето задължение. Последния ден от живота той е грижил за своите отговорности и той е толкова силен обич е било към хилафът и към система на хилафът, на всичко да изпълнява. Той е чувствал, че това е един беркет, блага от Аллах. Когато аз съм гледал този път, когато съм срещнал в събранието и аз съм казал, че останете малко, но съпругата аз съм гледал, че тя не иска да стои, но той е с радост е казал, иншалла Таала, ние ще стоиме още. И когато той тук е починале и сигурно това е било, че Аллах Таала е правил, че той да остане тук и аз да правам неговия джаназа. Доктор Нури Сахиб имаше силна връзка с него. Доктор Нури Сахиб е казал, че той е различни начини има. Той е бил моето много близък приятел и като доктор Сахиб е бил заместник председател на неговия.
и като беле доктор също на него, лечител като, и той казале, всекакъв начин аз съм гледал, че Фазлур Рахман Сахеб много добри качества. Страхуваше от Аллах Таала във всекакъв начин, винаги уповавале на всекакво състояние на Аллах. С хилафът много силен обичай биле и когато халифа вакт говориле, той плакале и всичко е било живот и смърт за джамаат. Много различни болести били, но използваше количка като инвалид. Но никога не е оправдавале, че аз използвам с количка и винаги грижиле за бедните, тези, които роднини хора са били нуждаещи или които в бедствие, той винаги е помагале. Кайд Худамул Ахмадия е писале, това е един пост в джамата, че господин Амир Сахеб, главен председател, много добър, много любезен, страхотен човек е биле и с хилафът е било много силна обич и винаги е биле благодарен на Аллах и винаги над религия е било над всичко. Аз много близо съм гледал на неговия живот. Той обичале повече от баща ми на мен. Значи всеки един това нивото трябва да бъде на всеки съдър, всеки главен председател с всички хора. Трябва да обичат и да бъдат любезни. И така, защото той е казал, че аз така, колкото е възможно, той ми е гледал като собствения син. И това всички хора на него, които са писали, въобще не са прекалявали или даже може да казвам, че малко са писали за него. И Амир Сахеб, той писале, че Амир Сахеб, значи главен председател, Аллах Таала много добри качества е дале. Всеки един човек, който пост е бил, той знаеше, че как да вземе от него работа или как да даде работа. И всеки един член изпълняваше неговите заповеди и радваше. И Худамул Ахмадия той така обичаше като една баща. Това е организация в джамаат Ахмадия. Предишни 10 години джамаат Равалпинди много е напреднале заради неговото. След това той е писале, че той така е обичале на джамаат хора и когато някой е притеснен или някакъв проблем, той много е притеснявале, така той много голям бюджет е биле, разходи са били много, но Амир Сахеб никога не притеснявале, винаги уповавале на Аллах Таала. Някой човек е казале, че Амир Сахеб много разходи има. Амир Сахеб е казале, че по-голяма нужда, парите са повече от душата на един Ахмеди, че няколко хиляди ние сме спестили и една душа една душа е било жертвена. И така в Равалпинди няма разрешение в джамията за джума намаз. И така в различни центрове правят джума намаз. Аллах Таала да молете, че да бъдат добри положение. И той е казал, че той много притеснявале, те на джамаат няма връзка. Едно място джамаат събира и тогава Амир Сахеб трябва да води и да даде съвети, да срещне с тях, да говори с тях, но там нямаше разрешение, че да отиват в офиси, защото офиси са били затворени. И той казал, че аз съм получил съвет, че някакъв начин да събереш хората и защото едно място не може да бъдете, не е разрешено. Затова Фазлур Рахман Сахеб като главен председател различни места ще отива и така той ще контактува с хората. И той казале, аз не исках, че някъде той да отива да качи на стълбите, защото неговите колена са били болни. И той казале, че едно място той казалеше, че искам да отивам, но аз съм казал, че много стълби има и той казале няма нищо. Много време не съм срещнала на членовете на джамаат.
Това е било уважение. Винаги главните трябва да помнят, че трябва да уважават също на други хора, които има постове. Въпреки, че никой човек не желае, че да бъде уважен от на джамаата, на хора, които има постове, те трябва да грижат главните председатели на техните чувства. Един път той казал, че Садар Худамул Ахмадия е дошъл в Пинди град и той казал, че аз трябва да среща. Тогава той казал, аз ще идвам. И той казал, че не, ти няма да идваш, ти там да стоиш където, аз ще идвам при теб. Значи главен председател отива да срещне с човека, не човек отива към него. И след когато е идвале при мен, тогава много е притеснявале за Пинди джамаат и постоянно е било с връзка с джамаата в Пакистан и кога и съм попитала и сега той е починале, но слава на Аллах, Тарика Джадид Чанда в неговия град е много добро състояние. Следващия месец аз ще ви разказвам. Следващото джаназе, който искам да ви казвам, Мохсен Мохаммад Сахеб от Африка, Ахмадие, 84 години е бил и е починал на лилахи ва инна илайхи раджиун. 1958 година той е влезнал в джамата Ахмадия и приел ислам. И след това той е посрещнал много голями проблеми. С голямо търпение и постоянността той е напредвал. Той е бил секретар на таблиг, значи за проповед. Той също е бил като Нью Йорк главен председател. И голяма тръпка е било в него, че той да проповядва. Кога е било някакво събрание за проповед, той е бил най-първия. Постоянен е бил в намаза, тахаджуд е правиле. Скромен човек, много обичале на хора, много любезен, мълчалив, но винаги усмихнат и много добри качества. И обичале на хилафът и всеко едно, който заповед идва от халиф, изпълняваше. И система на джамата той изпълняваше. Обичаше всичките мисионери. На всекакъв митинг той идваше. И цялото програма той мълчаливо е слушале. Когато търсиха съвет, с много любезен начин е дале съвет. И в център винаги е садиле светия и чистеле на джамия и центрове. Винаги е жертвале своето богатство на чеченде повече от колкото е възможно. 2005 година, когато аз съм казал за весият, за завещание, тогава той е казал, че какви са подробности. И казали са, че 10% трябва да жертваш и той казва, че аз преди това давам 25%, 30%, но пак той не е мислил достатъчно. Веднага е влезнал в система на завещание, въпреки че той 30% преди даваше и когато се влиза в системата на хилафата, тогава 10%. И много малка е била пенсия, но в чанда, в джамата, той много чанда е дали от цял джамата. Тези хора, които са работили, те не са дали толкова голяма сума, колкото той е дали. Аллах Таала на тези двама покойници да даде добро място в рая, да прости на техните грешки и Аллах Таала да даде много добро място в рая. Той е Мехмуд Сахеб пак е от Африка Ахмади. Той е оставиле на 4 синове. Неговите собствени деца нямаше и оставиле 4 синове. И съпруга Аллах Таала да даде възможност, че те да продължават неговите добрини. Амин. Така молете за Фазлур Рахман Сахеб, първия човек, който е, че Аллах Таала да даде възможност, че неговите деца също да продължават неговите добрини. И винаги да има силна връзка с хилафата и с система на джамата. След джума намаза, аз иншалла Таала ще правам намазе джаназа. Гайб едно намазе джаназа хазер има, за това ще излеза вънка. Вие тук ще чакате, аз ще отивам до джаназе и ще правам намазе джаназа.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر